човек, който наистина изследва тези взаимоотношения от дълго време. Давали сте примери и за едното, и за другото. Говорим за отношението към българите в Македония. Но и слушахте разговора с господин Джамбаски. Да. Има ли опит наистина се продава българския интерес за сметка на бизнес и икономически отношения? Изобщо, какво е вашето усещане? Натискът от Съединените американски щати? Има ли го, няма? Първо ли го? Трябва да дефинираме какъв е българският национален интерес. Смятам, че той се изразява в това Скопие да се реформира и да стане член на Европейския съюз. Тоест, това е една логическа последователност, поради което ние трябва да насърчим промяната в Скопие и да работим след това той да стане член на Европейския съюз. Мисля, че от тази гледна точка идеята да се развива сестранно сътрудничество не пречи. Да, наистина, през годините от Скопие сме чували много обещания. Между другото, вчера се събрах с приятели от Северна Македония, българи, с които гледахме записи на стари новинарски емисии от 96-97 година. И какво ви направи впечатление? Трябва да кажа, че звучаха сякаш е актуално онлайн излъчване в така. Наши дни. Тоест, на практика, наистина, напредък в тази насока няма. Но това не означава, че ние вечно трябва да отстояваме идеята само за вето, без да отчитаме дали Скопие ще има промяна или не. Това, което ми направи впечатление от новините, които пристигнаха вчера от Скопие, е, че външният министър Бояр Османи изрази позиция, която до голяма степен задоволява основните български искания. А той казва, че ще сме най-близките страни. Той говори, че българите ще бъдат вписани в Конституцията на Северна Македония. Да, ако това остане едно голо обещание, смята, че България трябва да премахва и своето вето. Но когато видим това нещо да бъде реализирано черно на бяло, мисля, че и ние трябва да променим нашият подход към Северна Македония. Вървим ли по примера на разрешаването на този конфликт, да го наречем, или проблем между двете държави, по примера на Гърция и Северна Македония? Там знаем, че много обтегнати бяха взаимоотношенията, но с преговори, срещи, в един момент нещата станаха. Аз се надявам, че няма да загубим 28 години, както бе с Гърция, за да решим нещо, което неминуемо ще стане. Мисля, че Скопие се даде сметка, че няма как да заобиколи българската позиция. Най-малкото ние сме в много по-силна позиция, не само с нашето членство в Европейския съюз, но и с нашите партньори от Атък океана. Всъщност, през миналата седмица имаше две фалшиви новини, които Скопие беше разпространило. Това е първата новина е за тази информация, че американското правителство, тяхното посолство, работи с българското правителство за признаване на македонското национално малцинство в България. Оказва се, че подобно нещо просто няма. Това е една новина, изфабрикувана в Скопие. Ние се очудваме защо се появяват такива новини. Да, наистина имаше изказване от подобен конгресмен от Сената, който говори, че на България трябва да бъдат наложени санкции. Но Скопие случи няколко крачки преди нас. Те през последните два месеца на миналата година заделиха 30 милиона евро за пропаганда и за лобистка дейност. Много европейски и американски политици и учени попаднаха в тази лобистка дейност, така че съвсем логично ние трябваше да очакваме, че се появят подобни изказвания, но в същото време видяхме едно разграничаване на американското правителство чрез техните официални представители в България от подобни изказвания. Това показва, че вече във Вашингтон се дават сметка, че режимът в Скопие наистина се нуждае от реформи, тъй като той на практика иска да провокира конфликт между приятелски държави. Сега, пак ви връщам на интервюто и разговора с Ангел Джамбаски от преди малко. Сега господин Джамбаски, знаете, че той в крайна сметка си е и политик, освен на част от ВМРО и с този дух за национален интерес и тези, които възприема. Виждате ли вие наистина интерес от Съединените американски щати, интерес под формата на натиск, вече упражняван върху нашата държава? И какъв е изхода? Национален референдум подходящо ли е да се случи като процес, като механизъм за разрешаване на този въпрос и уточняване на нашата позиция? Според мен натиск е оказван, но натискът не е бил само върху България. А има ли приемственост на този натиск от новите управляващи, така както твърди господин Джамбаски? Натиск имаше и върху Скопие. Между другото, ако обърнем внимание на посещенията на високо ниво на различни европейски лидери,
на американски представители, ще видим, че в идеята им да съдействат за решаването на тези сложни отношения между България и Северна Македония, те у нас не идваха, отиваха в Скопие. Тоест, ако е оказано някакво въздействие за промяна в позицията, това въздействие е оказано върху Скопие и ние на практика виждаме такава промяна. Ето, сформира се ново правителство, което на практика отстрани от своя екип някой от хардлайнерите. Имам предвид Никола Димитров, който всъщност беше един от генераторите на тези фалшиви новини. Не само, че ги лансираше в медиите в Северна Македония, но той активно посещаваше страни членки на Европейския съюз и Съединените американски щати и там разпространяваше тази антибългарска кампания, така че неговото отстраняване е един сигнал, че към тази политика вече ще се гледа с малко по-различен поглед. Как го възприемат обаче нашите управляващи тук това нещо? Усещат ли го те? Приемат ли този натиск за нещо нормално? Тръгнали ли са в тази посока? Дали, има ли го това нещо? Дали българското правителство, което е от съвсем скоро сформирано, има усещане за тези нюанси в подхода? Не мога да кажа в момента. Безспорен факт е, че посланията на премиерът Петков не са много ясни. Особено още когато той беше кандидат, когато беше ходен на предизборната кампания, той лансираше идеи, които не бяха разбирани, поради които се налагаше негови представители в последствие да правят разяснение това, което искал да каже в чуждата преса. Какво очаквате от днешната му визита там, при неговия колега? Той заяви, че отива без предварително договорени решения, т.е. отива напълно отворен, но в същото време научаваме, че ще се сформират 5 работни групи. Очевидно върху тази посока е работено. Съжаление, част от новините, които ще станат, ние ги научаваме пак от Скопие, а не от София, което не е добър сигнал към нашите управляващи. Добре. Например, ние разбрахме, че предстои реформиране, в това число дори на членовете на така наречената историческа комисия. В същото време премиерът Петков говори за сформиране на нови 5 комисии, една от които ще бъде историческа. Това поставя въпроса каква ще бъде съдбата на сегашната комисия. С буквално една дума, национален референдум по тази тема, приемлив ли е за вас като начин за оформяне? Идеята за национален референдум не е от вчера. Да, когато имаше неясноти по отношение на еврочленството в Скопие, тази идея беше резонна. Смятам, че в момента няма такава опасност от отстъпление от българският национален интерес, за да прибегнем до нея. Благодаря ви, доцент Ташев. Бързам, защото имаме и специален пратеник в Северна Македония. Анна Мария Конова след малко ще включим с последна информация.